Здравейте хора, аз съм Адайв и днес реших да играем Kingdom Rush. И само да ви кажа, че аккаунтът ми не е приемно, не съм купувал нищо. И ако не забравя, най-вероятно линк в описанието на клипа, откъде аз изтегнах за този премиум аккаунт. Ако не забравя, естествено. Ако не ми види. Предлагам да минам първо ниво. Това е. Аз имам един сейф. Стигнах се играта вчера и ми превари тяхчето. Така. Сега, ето, поема Call Detective, мога да си избера каквито си искам. И тук. Kingdom Rush. Така. И това не беше селект. Select. Swift, like the wind. Така. Да сме слабаци, затова си играем на хард. А не знам докъде ще имам. Защото играта е адски хубава. Защо ли не цъкна скип блъки? Моята стратегия в началото е... For honor and glory! Какво да му кажат? Края на просто... На мейджовете има се отбършва и просто спра мейджове. И така слагам с герой тук и слагам стрелци. От 3 гоблина, това ще бъде най-силната главна което. Окей бе, окей. Съжалявам за лага, какво да добавя самия банник. Играта е много хубава, забавна. If it bleeds, I can kill it. Да речем, че минавам нивата, е така. Аз тази игра съм играл адски много и знам за какво става дума. Тази стратегия изпитам. Give me a target. Да, и като скипвате вълните по-рано, да пари, както тук ще се отключат едни пауъри, които ще ви се Archers ready? Може сега да не би много забавно, но сега това е първо ниво. Ето единия Special Ability. Аз първоначално апдейтвам само нещо, защото специално в Kingdom Rush, не Frontiers, нито пък Origins. Те могат да минат като копия, ама на последен апдейт. На Frontiers не се спомням кога, но мисля, че на Origins бяха трети. А тя последния беше... Reinforce! Не си спомням. Да, някакви вълци. Изтървям играта да ви хареса. Събрах пари. Може сега чукава. Bullseye! Точно така. Swift, like the wind. Един клип ще бъде горката панарче. А после за мейджовете ще ви обясня всичко, ще ви така. Така че, не се притесня. To battle! Тук би трябвало да се появят едни туалети. Не би трябвало, а задължително ще се. Окей. Което значи, че
Значи, сколко? 4-6. Този анчатар ще ми бие 4 демидж. Мейджа, не знам колко демидж бият по принцип, но ще му бие максимум. На тия орки, само мейджовете му бият максимум демидж. Freedom! И например, където са включени всички герои. Така да го кажа. И е супер. Аз те, че го използвам, защото... If it bleeds, I can kill it. Аз мразя, ако някой ми влезе и рестартва. Reinforce! Защото аз съм някакъв перфекционист на това. Трябва съм я прекален. Да, и това е началката, моето любимо специалбилите. То както виждате, понякога стрелите стават две, стават зелени и това е едно абилити. И това е друго абилити, което е Give me стула. a target. Което въобще не е слабо. Мисля, че 250 хиляди. Да, 250 хиляди е спусен и е много бързо. Герой е 350. А в началото мисля, че беше 250. Така че... Но той се отключва. Думата е на трети или на четвърти ля се отключиш. Не се сеща. На мен по принцип герой не стои тук, ама... Аз казах да го мина по-бързо, ще ми бъде по-лесно. Снайп. Не знам само как ще записвам хора последното ниво, защото това ще бъде начин. Защото на мен лагеше без дори да записвам. Просто лагаше, защото има некромани, които спамват скелети. И имаше някъде към 200 моба на цялото. Плюс моите ставаха 200. Не знам колко. Nachos ready? И примерно където е нещо много. Аз ви съветвам да не го използвате, ако нещо ви се труднява. Да, и Freedom! не знам, напишете в коментарите. Така, какво ще... Не пишете в коментарите. Ще се почуда и ще видя какво ще бъде най-удобно за вас. Ще бъде най-приятно. Да минавам супер лейвовете на нивата и да ги минавам за по 5 или да минавам всичките нива и после да ги минавам. Ето виждате, тук има апгрейди. И винаги аз първо почвам с тези. Така, но, както виждате тук, включват си тя двете. 6 или квест, One Life Total, няма герой, 1 лева макс. Това е една супер лайф, която аз ги трябва. Едно животче, макс на вирус и няма арчи, няма мейчо. Като цяло това. Добре. Просто знам да ги минаваме така, всичко да вас да това. Аз бях Атак, надявам се клипа да ви е харесал. Лайквайте, абонирайте се и